започва спортна зона по ЕТВ. За днешното предаване с екипът ни отново подготвихме интересни и любопитни репортажи от сферата на спорта. Останете с нас в следващите минути и ще видите. Даниел Николов и Иван Панев спечелиха златен медал на международен турнир по бадминтон в Турция. Раковски бич волей се проведе за трета година в Димитровград. Откриха памет на плоча на Гунди в Хасково. Златен медал спечелиха Даниел Николов и Иван Панев на международния турнир по бадминтон в Анкара, Turkish Junior. Двамата завоюваха отличието на двойки. Ето какво споделиха пред екипа на спортна зона шампионите след завръщането си в Хасково. Тандемът Иван Панев-Даниел Николов спечели единственият медал за България в рамките на турнира в турската столица. Двамата стигнаха до златото след 5 победи. На финала двойката Николов-Панев победи с 2 на 0 гейма отбор от Турция. В отделните части хасковли записаха резултати 21 на 4 и 21 на 15. Състезанието беше доста успешно. Спечелихме титлата на двойки и победихме доста тяхни турски двойки. Кои бяха най-големите конкуренти така? Кой матч беше най-труден от всички? Най-тежкият матч беше на полуфинала, където играхме контрагейм, но успяхме да надделем и финалът беше по-лесен за нас. Само вие двамата с Даниел успяхте за България да донесете медал от състезанието в Турция и то златен. Как се чувстваш сега? Добре се чувствам. Чувствам се горд с себе си, с партньора ми и се надявам да имаме още успех. Не по-малко щастлив от успеха е Даниел Николов. Очаквахме да станем първи все пак, защото турнира не беше много силен. И се представиме добре, спечелихме златото и всичко мина добре. С Иван така оформяте ли се като добър тандем? Често играете и доста често печелите двамата. Еми, започнаме по едно и също време да тренаме и вече става 8-9 години играем заедно двойка и постоянно имаме успехи двамата. През месец август за шампионите от Turkish Junior предстоят поредните предизвикателства. На 7 и 8 август в Хасково ще се проведат квалификации за Балканиада за юноши и девойки до 17 години. Седмица по-късно Пазарджик ще бъде домакин на международен турнир за юноши и девойки до 19 годишна възраст, след което двамата ще участват и на още един турнир, който ще се проведе в София. За трета година в Димитровград се проведе турнирът по плажен волейбол Раковски бич волей. След доста оспорвано състезание, в крайна сметка до купата за първо място стигна тандема Александър Дафинов – Радослав Бонев. Подробности от атрактивното състезание в следващия репортаж. 8 отбора се включиха в тази годишното издание на Раковски бич волей. Организатор на турнира бе волейболен клуб Димитровград 2007. Въпреки горещото време, ентусиастите направиха доста оспорван интересен турнир на басейна в комплекс Раковски. Първият ден от програмата се изиграха срещите от груповата фаза. С победа стартира тандема Велислав Станимиров – Запрян Запрянов. Всичко е наред, участниците показват едно добро ниво на играта. И сами може да видите, игрището всичко е подредено. Имаме си излъчване в интернет, спонсори, които ни помогнаха за осъществяването на турнира. И това е, правим го за трета поредна година. Всяка година по-добро и по-добро. Трудно ли се организира така местен турнир? Ами, от 8-те двойки, 7 са димитровградски. Едната е момче, което от друг град е, но идва при нас да играе, когато му е удобно. Трудно, притеснали сме от времето за организацията, иначе трима човека основно се занимаваме. Има фирми, които ни помагат за спонсорството, защото без тях няма как да направим това нещо. Имаме само едно голо игрище, иначе. Условията как са? Условията са добре, слънцето малко повече ще не дойде, но ще се справим с него. Александър Дафинов заедно с съотборника си Радослав Бонев също започнаха с победа борбата за титлата. Дафинов също се отчете не само с игра, но и с организационна дейност. Вече да ви кажа, натрупахме опит с организацията. Тази година доста повече хора помагат на турнира, малко по-лесно ни е. Но за да стане наистина така, както е в нашите представи, трудни са нещата. Отнеме повече от 10 дена. Първо да намерим хора, които да съдействат финансово и с материални, дали ще е с купи, дали ще е с отпечатване на грамоти и така нататък, но като цяло трудоемко е и главно 3-4 така любители на играта се наехме за с организацията. Аз като треньор към местния клуб, естествено, целогодишно поддържам така нивото в школата на волейбола. Дори вчера приключи турнира при момичетата, който аз проведах сред моите групи. 20 момичета взеха участие и наистина опитваме се да превърнем в традиция тази изява и за бъдеще да участват все повече млади и по-опитни така състезатели, бивши, бъдещи и настоящи.
Ще има игра с публиката между малкия финал и финала. Ще раздаваме фанелки тук на публиката и се опитваме да, така, да го направим атрактивен, да го доближим до световните стандарти с пряко излъчване, с ново игри, екипировка на състезателите и така. След оспорвани срещи в съботния ден, най-добрите два отбора от всяка група се класираха за полуфиналите, които бяха в неделя. В първия полуфинален матч тандема Дафинов-Бонев се наложи над Велислав Станимиров и Запрян Запрянов. В доста интересен втори полуфинален матч двойката Димитров-Александров победи тандема Карагьозов-Реджебов. След полуфиналните срещи се състоя и демонстративен матч между младите надежди на женския волейбол на Димитровград. В малкия финал след драматичен обрат Карагьозов и Реджебов се наложиха на Станимиров и Запрянов с 2 на 1 гейма и взеха купата за третото място. На финала един срещу друг се изправиха отборите на Дафинов Бонев и на Димитров Александров. След оспорван и емоционален матч купата за първото място спечелиха Александър Дафинов и Радослав Бонев. За призовите три места организаторите бяха подготвили парична награда благодарение на спонсорите на турнира. Освен в интернет за пръв път турнира бе предаван пряко и по канала на ETV. Оставаме на плажна тематика, само че този път спорта е хандбал. Спечелването на поредни медали от държавните първенства е целта пред отборите на Хасково и Асти 91. Държавното първенство по плажен хандбал за различните възрасти стартира тази седмица в Албена. Традиционно хасковли са сред участниците в състезанието. Никак не са малко и отличията, които отборите на Хасково и Асти 91 са завоювали в историята на тези първенства. Състезателите на двата клуба са устремени към нови титли. Ние сме едни от първите клубове, които започнахме с плажен хандбал, още през далечната 94-5 година. Миналата година бяхме шампионки при девойките, при жените изтървахме титлата, но тази година, като всяка друга и като всяко друго състезание, тръгваме с вярата, че ще се преборим и ще успеем да се завоюваме титлата при девойките, а защо не да се завоюваме отново титлата при жените, която беше преди 2 години наша. Както съобщихме в предното издание на Спортна зона, тази година за пръв път на държавното първенство ще има двубои и при състезателите родени през 2000-та и 2001 година. Олимпиадата 2018 ще бъде на тази възраст, за да могат да се огледат всички състезателки. Така че ние тръгваме с три отбора, 2000-2001, 9899 и в крайна сметка жени. В отделните възрасти, кои ще бъдат така най-големи конкуренти, предполагам, Габрово отново ще са сред претендентите за титлите. Да, въпреки че те не са добре подготвени за плажен хандбал, но са един отбор, който е много натрениран и който ще успее да ни бъде един така добър противник. Да, отбора на Габрово. При девойки 9899 може би отбора на Етър Велико Търново, където тази година бяха заедно с нас на международен турнир в Гърция. При жените отново отбора на Етър Велико Търново, може би отбора на Свиленград, отбора на Шумен, отбора на Панагюрище, които ходят в международни турнири в Сърбия. Ще бъде много силен турнир, особено при жените. Нашия отбор отново така е сформиран последния момент. Състезателките ще дойдат направо на турнира, тъй като работят и не сме имали възможност да се подготвим с тях, но се надявам, че ще успеят да се преборят и да покажат едно добро самочувствие. Кога ще бъдат ясни сигурните съперници в групите? Жребия за девойките ще се тегли на 29-ти вечерта в сряда. Тогава ще стане ясно с кого играем и двете възрасти девойки. А при жените ще се тегли в петък вечерта, тъй като събота и неделя е турнира при жените. Тогава ще не бъде ясно каква ще бъде схемата и с кои отбори ще се наложи да играем. Треньорът на хандбалния Хасково Антонета Вълкова е възпрепятствана и няма да успее да замине за Албена. Затова президента на клуба Мариана Стаматова ще води тима. Помощ ще й оказва и Ирина Миладинова, която ще бъде и съдия на първенството. Ще гледам винаги да помагам и на децата, които имат нужда от треньорска намеса. Мариана Стаматова винаги е на линията. Ще им помагаме каквото можем и дългогодишни съдийски имаме дългогодишен съдийски опит с моята партньорка Жана Маразова. Не може нито едно държавно първенство да мине без нас. Обикновено ние съдействаме на мъжкото направление, така че няма да ни повлияе при жените да помагаме. Как протичат до момента тренировките? Ами, отдават се.
всички деца максимално успяват, дори имаме от жените, които са на работа, гледаме да съвпадне с тяхните почивни дни, за да може да тренираме. В събота и неделя направихме много добри тренировки. Днес и утре продължаваме и в сряда сутринта тръгваме подготвени. Мария Димитрова е сред основните състезателки на Хасково, както в отбора на девойки, така и в този при жени. Амбициите са и за силно представяне в Албена и за връщане с златните медали. В Албена очаквам да завоюваме титлата при жените, най-вече и да задържим титлите при по-малките възрасти, тъй като за нашия клуб плажния хандбал е традиционно да завоюваме златото и ние най-вече се забавляваме и отпущаме по този начин. Трудно ли ще бъде тази година? Ами има съперници, играят останалите отбори, но смятам, че при по-малките няма да имаме толкова голяма конкуренция. За съжаление на ръководството на Хасково, една от основните им състезателки при девойките Антония Димитрова няма да вземе участие в първенството заради травма. Въпреки това, тя ще пътува до Албена и ще подкрепя своите съотборнички. Не съм тренирала цяло лято, възстановявам се, на инжекции бях и ще ги надъхвам отвънка общо взето. Много съжалявам, че няма мога да помогна, ама по-важно е да се оправя за зала. Ще помагаш ли на треньорите така отстрани от тъж? Вера са. Много ми е мъчно, че няма да мога да им помогна, ама те имат дух и ще играят заради мене. Малко преди да замина за държавното първенство, момичетата от хандбалния Хасково се похвалиха и с новите си екипи. С надежди за поредни медали ще заминат и състезателите на АСТИ 91. Винаги сме били в тройката, като един от големите триумфи беше миналата година, когато с много усилия успяхме и в двете възрастови групи за мъже и за юноши да спечелим шампионските титли. Това ни коства обаче много, много труд, който и сега влагаме, тъй като вече от 40 дена се готвим горе на нашето игрище, което е на тенис кортовете за плажен хандбал. И макар и на работа, мъжете успяват след работа да дойдат и да се включат в тренировките. Кои ще бъдат така най-големите конкуренти тази година на АСТИ? Доколко знам, някои от миналогодишни състезатели тази година ще играят за други отбори. Да, както хората казват, винаги нашите състезатели ни създават най-големите главоболи. Един от голмайсторите на първенството в А-група за мъжете, Димитър Петков, който играе в регата, тази година е сключил договор за плажния хандбал да играе от Труд, който ще е един от големите ни конкуренти, тъй като миналата година Труд се класираха на второ място на държавния шампионат. И там те са включили още няколко от силните състезатели на академик Пловдив. Но това нас не стряска, тъй като момчетата така са подготвени и амбицирани, че отново да повторят това, което можаха и миналата година. Даже в последния момент разбрах, че вратарят, който работи Диана Димитрова в Пловдив, ще се включи в отбора, ще дойде за мачовете, така че ще бъдем в пълен състав без Димитър Петков. Имат ли шансове? Да, имат шансове. Аз като виждам каква е амбицията на момчетата, отново да се докажат. Може да не станем шампиони тази година, но вярвам, че ще можем да влезем в тройката. Тъй като, за разлика от миналата година, тази година шампионата е направен точно така, както трябва, да се играе всеки срещу всеки в групата, а не както миналата година с квалификации, че отпадналия води втори и така нататък. Това са едни приумци, които ги предложиха миналата година и трябваше да ги изиграем три мача в разстояние на половин час разлика, но въпреки всичко успяхме да се наложим и да станем шампиони. Тази година вярвам, че шампионата ще бъде много по-стегнат и по-както трябва, за да се добие една хубава представа. Вие може би разбрахте, тук ще имаме и гости от Турция, ще имаме гости от Америка и от Сърбия, които ще наблюдават плажния хандбал и ще гледат така, че да се развива напред плажния хандбал в България. Отново титли при юноши, при мъже, но тази година има и по-малки възрасти, по-малки юноши, така да ги наречем. Там какви са шансовете за първи път ще този формат? Ние ще включим в този формат 2001-2002 година 4 състезатели, от които един е голмайстор при 14 годишните, това е Петър Тенев, и един вратар Румен Димитров, който също е много добро състезателче. Останалите двама са с амбициите и те да се докажат, така че те ще попълнят един състав заедно с Спартак Варна и с Локомотив Варна, доколкото разбирам, и хасковските състезатели четиримата ще направят един сборен отбор и аз вярвам, че те ще се представят добре.
За втора поредна година Димитровградският клуб по борба е номер едно в страната. След миналогодишното си първо място в комплексното класиране, димитровградчани отново заемат челната позиция в свободния стил на мъжкия профил. Димитровградчани повториха успеха си от миналата година. Въпреки че все още информацията не е обявена официално, от клуба могат да се считат за победители в свободната борба в страната. В рамките на държавните лично отборни шампионати за петте възрасти, деца, момчета, кадети, юноши и мъже, състезателите на клуба стигнаха до 50 медала. 20 от тях златни, 11 сребърни, 19 бронзови. Към тях за крайното подреждане допринесоха и останалите са отборници, класирали се до 10-то място включително. Въпреки че не е обявено официално, то се знае и всеки може да се сметне точките и да види къде е. Така че да, пак сме номер едно в България, свободната борба, въпреки така, имаше тежки моменти. Си и все още имаме доста контузени състезатели основни, тежки времена, но успяхме. С какви жертви се постига този успех за втора поредна година? Ами, общо, взето следваме си модела, който сме създали в Димитровград, с това, което разполагаме, местни кадри само, без да има възможност да привличаме от другия състезатели. Желаещи има, защото явно виждат, че нещо се прави с нашия си модел, с местните деца, с методиката, която по време на тренировките, която смятаме, че е правилна и гледаме да усъвършенстваме и винаги да се учиме, затова и контактуваме с много колеги, чужестранни, ние ходим, те идват. И общо взето нищо необичайно. Както се работиме през годините, откакто е създаден клуба, така се продължаваме. Това е резултатът. Част от държавните шампиони, които донесоха успеха за Димитровград, спечелиха медали и с националните отбори. Ние вече имаме 3 медала от Европейско първенство за юноши и девойки. Преди това на Европейско първенство до 23 години имаме 5-то място на Виктория. Нели също се бори на Европейско първенство за девойки, не може да вземе медал. Тя годината вече до тук е само като резултати, ясно е, че е успешна. Добре сме се реализирали като резултати, но не е свършило. Те първо предстоят Европейско първенство за кадети, ще имаме наш участник Иван Бадауров. После Световно първенство за юноши и девойки. От медалист само Мике няма да участва, Вики ще участва, въпреки че тя има контузия лека, надяваме се до тогава да мине. Димитър Иванов се участва. След това е Световно първенство за кадети. Ако всичко е нормално, има хора, които попадат в избора за световно първенство. Така че ние се надяваме, въпреки че на практика вече сме реализирали успешна година, се надяваме да добавим нещо в тези големи първенства и продължаваме да тренираме. Толкова успехи всъщност в финансовото състояние на държавата, успя ли все пак да превери така тези пари, които имаше да дава? И с оглед на това, че миналата година бяхте комплексно първия, по-малко бяха средства, очаквате ли още по-малко за другата година? Не, такава е явна тенденцията. Парите за спорт ще намаляват, въпреки че си мисля, че това не е добре за всяка една държава. Самата система е такава, че тя не стимулира общо взето такива клубове като нас. Да кажем, системата е изградена по друг начин, нали? Спортни училища, нали, да кажем, че по-трудно се финансира един такъв малък клуб от малко населено место, тъй като това, което реално по тази методика от Министерството на спорта, което трябва да получиме, това са реално средства, на които разчитаме, съответно и от общината, малко всяка община има някакъв регламент, вече лични средства, но това са парите, с които изцяло всичко трябва да правим, докато знаем, нали, при спортните училища, делегираните бюджети, тренерските щата и така нататък, но то е ясно за всички. При нас така иначе това е факт и лошото е, че наистина явно парите намаляват, защото парите, които получихме 2014 година за 2013, също имаме много успехи. Бяха повече, отколкото получаваме 2015-та за 2014-та. Съответно, тя е още по-успешна, но парите намаляват. Явно, както на всякъде в държавата, няма пари. Тежко е, трудно е. Трябва, според мен,
да има някаква промяна, но система трудно се променя. Все пак това е и социална дейност, особено при нас в борбата, където знаете как е спорта в България и всяка една дейност, която мога да занимаваш детето си и да го оставиш някъде да учи нещо, музика или танци или спорт, насякъде с такси, с разходи, а при нас специално борбата, не само при нас Димитровата, всички колеги е абсолютна практика да не се събират такси, общо взето не обременяваме по никакъв начин родителите. Аз затова казвам, че борбата, освен че е най-българския, най-успешният и е най-социалният спорт. И може би ще кажа и нещо, което и друг не съм го казвал, и друг път съм го казвал и го повтарям, и не само в, нали, пред медии, че пропуснахме възможността и ние може би като съсловие борческо и държавата може би пропусна възможността да го определи като приоритетен този спорт, защото той е донесла най-много слава на България и е останал, като изключиме отделни изключения, единственият спорт, който продължава да носи най-много слава на България, но пропусна с шанси от двете страни, както правят други държави, да се определят 1, 2, 3 или 5 приоритетни спорта, на които да се отдели специално внимание. За съжаление, това в България не стана. Паметна плоча на Георгия Спарухов в Гунди бе открита в Хасково. Тя се намира пред офиса на фен-клуба на Гунди и Лев Яшин. Церемонията по откриването съвпадна с рождения ден на сина на Георгия Спарухов, Андрей. Бивши футболисти, спортни деятели, представители на медии и общественици уважиха церемонията по откриването на паметната плоча на Георгия Спарухов в Хасково. Присъства и зета на Гунди, известният волейболист Димитър Каров. Инициативата за изработването и поставянето й бе подета през месец май от членовете на хасковският фен-клуб на Гунди и Лев Яшин. След около 2 месеца идеята намери своята реализация. Паметната плоча на Гунди в Хасково стана реалност благодарение на средствата, които дариха не само членовете на местния фен-клуб, но и професор доктор Пюзян Касабян, спортният директор на Левски Георги Иванов, ръководството на Ботев Пловдив, бивши футболисти и привърженици на Левски. Сред дошлите да уважат откриването на плочата бе и легендата на Хасково Коце Латинов. Радваме се, че в Хасково, нали, Гунди ще има, нали, тази плоча, той го заслужава. Това да не се съберат днеска повече хора, да го уважат този човек и всяка година да си го споменаваме, да не го забравяме като човек и като футболист. Главният експерт към Министерството на младежта и спорта Силвия Тенчева прочете поздравителен адрес от министър Красен Кралев. Уважаемо ръководство и привърженици от фен-клуба Гунди и Лев Яшин 2014 в Хасково, поздравявам ви за идеята да откриете паметната плоча на един емблематичен футболист, привърнал се в легенда за хиляди привърженици на футбола не само у нас, но и по света. Кой друг, ако не Георгия Спарухов Гунди, може да заслужи любовта, признанието и уважението от българската спортна нация? Той и неговият невероятен професионализъм, талант и джентълменско поведение на терена му извоюваха авторитет, който го нареди в вечната класация на най-великите нападатели за всички времена, посмъртно обявен за футболист на България за 20 век, посмъртно награден за фейрплей през 1999 година. Легендарната деветка на Левски, който до последно не предаде отбора и родината си и днес живее в сърцата на хора като вас, които обичат и милеят за своя кумир. Сигурен съм, че новата паметна плоча ще бъде гордост за Хасково и ще напомня за идните поколения за един велик футболист и човек. Честта да открие паметната плоча на Гунди имаше генерал Владимир Янев. Дърпай, генерале! Откриването на плочата съвпадна с 50 годишнината на Андрея Спарухов. Синът на Гунди от години живее в САЩ, но се бе върнал в родината си за своя юбилей. Андрея Спарухов обаче не успя да присъства на церемонията в Хасково. След официалната част от фен-клуба бяха подготвили почерпка за своите гости. Заедно с тортата имаше и любимите на Георгия Спарухов лимонови резенки и тиквеник. Преди броени дни Габриела и Стефани Стоеви завоюваха поредната си титла. Сестри Стоеви спечелиха трофея на двойки жени на турнира Гран При по бадминтон в руския град Владивосток. На финала Хасково лиги победиха Йохана Голишевски и Карла Неоте от Германия с 2-0 гейма. Така приключва днешното издание на Спортна зона. Довиждане и до нови срещи!